затварят вече своята първа обиколка състезателите. Тексиер на първа позиция, втори Херлинг, трети Бутрон, четвърти Тилет, пети Ферис, шести Никол, седми Голден Хоп, осми Декойтис, девети Покок. Да видим Петър къде е в момента, 14-та позиция за Петър Петров с номер 150 и втори пред него са отборникът по Кевин Фор с номер 922. Това са първи обиколки от началото на този мач. 32 минути плюс две обиколки предстоят на състезателите. Интересното е, че Ански не се вижда на първа страница на първите 20 състезатели в момента. Лош старт за неговото Сузуки. Да видим сега. Започват вече и първите сериозни двубои за лидерската позиция. 54 номер Херлинг с червения номер. Съвсем скоро ще се справи с първото място. След това ще стане безинтересно. Важно е в момента Петър, докато още свеж, пресен, така да се каже, да успее да се намърде колкото може по-напред. Второ обиколка въртят в момента състезателите в клас М2 на световният шампионат. На първото преминаване през фотокопката, на първата обиколка Петър беше 14. Това е сравнително един от добрите му стартове, но заедно трябваше от 28 позиция да изпревари 19 човека и да се нареди на правилното място. Втора обиколка започва от състезателите. Секунда разлика между първият и вторият Тексиер и Херлинг. Бутрон трети, четвърти Тилет, пети Ферис, шести Николс, Шарлиер и Покок 8-9 позиция, Петър на 12-та позиция. 12-та позиция за Петър Петров с номер 150 и втори. Сега ще го локализираме под растето в момента нашия пилот. Поокаляте се, ще го ето го точно на първия скок пред него Лопинов с номер 300. Със сигурност тези начални минути все още не може да говорим някой да се измори. Казвам ви и откровено, няма да се измори никой до края. Петър Петров и Лопино 11-та и 12-та позиция в момента за двамата състезатели. Алесандро Лопино, състезателен номер 313. Пилот стартира от съседно време в този първи старт. ТЛС Монтерен, Кавазаки за Лопино с дебелия номер 300 в момента. Зад него нашият приятел Петър Петров с номер 152. Ще бъде много интересно между двамата. Вчера Лопино беше малко по-бърз. Горе на излизането паднал състезател след вълните. Позабавиха се малко състезателите. Няма как да имат, ще паднал колега пред тях. Петър в момента минава покрай червените транспаранти Конда, тръгва нагоре. Ето го и на подхода. Сега локомотрината около него, включително и той с бели каски. Зад него са отборникът му Кевин Форд с номер 922 номер, така че може да се объркате, но няма проблем в Петър да мине Кавазакито много пил в момента. Ето го на спускането преди финала на път да затвори своята втора обиколка от началото на маша. Петър Петров с номер 152, 11-та позиция в момента за Петров след